циганин. Добре, ей, сега ще видиш. Призовавам Митьо Крика. Хе-хе. Явно нямам шанс, освен ако не призова Сливенски вятър. А? Сливенски вятър. Че какво може той? Той е толкова силен, че може да издуха парламента. Така че Джо Уин Ама това са толкова стари неща, брат. Ян, ти си загубеняк, а аз те смачка. И миришеш на макарони. Миришеш на макар. Защо говоря така, брат? Как някой? Ян, ти си загубеняк, а аз те смачка. И миришеш на макарони. Ох. Ох. Shit goes out of nowhere. Уф.